А ако поръчате някоя от трите маши, ще получите като подарък точно тази термозащита на Lakme Fizz Control, която е 300 мл, за да се получи ето точно тази дефинирана кадрица. Важното, което искам да ви кажа е, когато навивате кичура, да е в посока зад лицето ви. По този начин косата дава едно отваряне на лицето и кадриците стоят много по-красиво. Машата за коса, която ще използвам, е титаниевата на Auto Brand 32 мм. Като предварително съм измила косата ми с шампуана и маската от същата серия. Наистина ви ги препоръчвам, божествени са. Всичките продукти може да ги откриете на сайта на Auto Brand. Пръскам на косата ми термозащитния продукт. Внимателно разресвам. Другото важно нещо, което искам да ви споделя, е когато взимате кичур от косата, винаги гледайте да спазвате да бъдат с еднаква ширина, за да може да се получат точно тези едни и същи равни вълни. Накрая разресвам с по-широк гребен. Ето го и финалния резултат, едни красиви, натурални, естествени вълни. Оставям ви линк към сайта и повече информация долу в описанието.